Дичо е името на серия почистващи препарати на Тиенс. Течен препарат за пране на бельо, концентриран препарат за миене на плодове, зеленчуци и съдове, мултифункционален почистващ препарат. Тези продукти са напълно безопасни за околната среда, защото са биоразградими и в същото време са изключително ефективни. Тъй като се продават в концентрирана форма, те се нуждаят от разреждане. Съотношението трябва да бъде в съответствие с желания ефект. Първо ще ви представя един от новите продукти на Тиенс – Дичо. Концентриран препарат за миене на плодове, зеленчуци и съдове. Той съдържа само изцяло природни съставки, кокосово масло, глюкозни полимери или пресен джинджифил, докато течните препарати за миене на съдове, предлагани от други доставчици, са с 100% химически състав. Те съдържат канцерогенният додецилбензен сулфонат натрий, който е петролен дериват и може да бъде вреден за здравето ни, докато течният препарат на Тиенс може да бъде използван дори за измиване на плодове. Течният препарат Дичо е изключително ефикасен благодарение на високата си концентрация. Съотношението на разграждане на разтвора за ежедневно миене на съдове е 1:8. Сега ще направя експеримент, като ще пресъздам всекидневния процес на миене на съдове. По същество, миенето на чинии е процес за отстраняване на мазнините. След като измием мазнините, означава, че сме почистили чинията. Наливам по равно количество олио за готвене в 2 лъжици. След което взимам обикновен препарат за миене на съдове и сипвам от него върху една от лъжиците. След това върху втората лъжица сипвам от препарата за миене на чинии на Тиенс. Сега да видим почистващият ефект и на двата продукта. Първо, нека видим обикновения препарат. Ще го използвам, за да измия с пръст вътрешната страна на първата лъжица. След това, отново с пръст, измиваме вътрешността на другата лъжица, но с течния препарат за измиване на съдове на Тиенс. Сега нека видим как са измити двете лъжици. Изплакваме първата лъжица в чаша вода. Не е ли така и при ежедневното миене на съдовете? Да видим дали има останали следи по лъжицата. А сега да видим лъжицата измита с течния препарат на Тиенс. Ще я изплакна в друга чаша с вода. И втората лъжица е чиста. Но нека погледнем водата в двете чаши. В едната водата е чиста и прозрачна, а в другата е доста мътна. Тази чаша има много химически вещества и ако я изсипем в някоя от саксиите, цветето ще умре. Човек при никакви положения не трябва да пие нещо такова. В тази чаша има само вещества от натурален произход. Съдържанието на чашата е чисто и прозрачно. Нещо повече. Дори и да решим да изпием съдържанието на тази чаша, това няма да навреди на организма ни. Нека обърнем също така и внимание на количеството вода в двете чаши. За да изплакнем лъжицата, измита с течния препарат за миене на съдове на Тиенс, ни е било достатъчно много малко количество вода. А тук ни трябваше почти половин чаша вода, за да изплакнем една единствена лъжица. И така, погледнато от гледна точка на спестяване на вода, течният препарат на Тиенс определено е по-ефективен и побеждава конкуренцията и по този параграф. И за да бъдем по-точни, изчислихме, че за времето, през което ще изразходим една бутилка от концентрирания препарат на Тиенс, можем да спестим до 20 кубични метра вода. Сега ще направя един експеримент. Тук имаме червило. Нещо, което в края на краищата използваме всеки ден. Ако без да искаме изцапаме дрехите или кожата си с него, ще е трудно да го отстраним. Но нека видим колко лесно ще премахнем този вид мазнина с помощта на продукта на Тиенс. И така, нанасям червило на част от кожата на ръката си. Ето готово. Кожата ни е оцветена в червено. Нанасям съвсем мъничко от неразредения течен препарат за измиване на чинии Дичо върху осветеното място и вижте как почистих кожата. Можем да видим колко бързо се разтвори червилото. Сега ще избърша ръката си с кърпа.
Ръката е отново чиста, а червилото е ето тук, на кърпата. Сега поставям кърпата в чашата и допълвам с вода. Разбърквам няколко пъти. Разтърквам няколко пъти. И следите от червилото изчезват. Кърпата отново е чиста и бяла. Ето как Дичо концентрат се справя с измиването на мазнините. Следващият продукт от серията Дичо е течният препарат за пране на бельо. Той има изключително свеж аромат, който се запазва и след като изперете бельото. Само за миг ще видим как течният препарат Дичо ще се справи с изпирането на бельото ни, което обикновено е памучно. Ето защо при експеримента ще използваме 2 подложки от памучна марля. Не е необходимо да казвам, че веднъж след като се появяват петна, те много трудно се отстраняват от памучните тъкани. И така, тези 2 памучни подложки ще играят ролята на 2 чифта бельо. Нека да видим какви резултати ще покаже традиционния прах за пране в сравнение с течния препарат за пране на бельо от Дичо. Подготвила съм 2 стъклени съда. В един от тях сипвам прах за пране. А в другия стъклен съд течен препарат за пране на бельо Дичо. Можем веднага да видим разликата в начина, по който изглежда течността в двата съда и цвета й. Докато разтвора с течния препарат Дичо е прозрачен, този с прахта за пране е доста мътен. Тази разлика е резултат от това, че прахът за пране е продукт, съдържащ изкуствени химични елементи, докато Дичо – натурални съставки. Сега ще измеря pH на двата разтвора. Нека да видим. pH на разтвора с праха за пране е изключително висок, около 10. Докато pH на разтвора с течния препарат Дичо е около 7, което означава, че е същото pH като това на човешката кожа. Което означава, че този течен препарат със сигурност няма да дразни кожата, докато перем на ръка. Нито ще предизвиква дразнене на тялото на местата, където изпраните с него дрехи се допират до кожата. Нека обаче разгледаме по-отблизо и другите разлики между двата разтвора. В кутия имам фенолфталеин, вещество, което ще ни помогне да определим pH на всеки от разтворите. Преди това, ние го измерихме с индикатор на хартия, а сега ще наблюдаваме експеримента с фенолфталеина. Нека да видим ефекта, след като добавим от него към всеки един от разтворите. Първо сипвам от него в разтвора с прах за пране. Можете да видите как той се оцветява в розово. А сега добавям фенолфталеин към разтвора с Дичо. Да видим. Той все още е с цвета на чиста вода. Какво означава това? Това означава, че pH на разтвора е натурално и той е безвреден за човешката кожа. Розовият цвят показва, че разтворът с праха за пране е силно алкален.
Нека да видим какво ще се случи, когато добавя от разтвора с праха за пране към разтвора с дичо. Дали и той ще се отцвети в розово? Нищо такова не се случва. Само още малко. Той все още не е розов. Цветът не се е променил. Какво означава това? Това означава, че нашият течен препарат за пране дичо има способността да неутрализира алкалната реакция, което гарантира, че той е напълно безвреден за човешката кожа. Нека обаче да проверим изпиращият ефект на двата продукта. Тук имаме китайско мастило, разтвор с наситен черен цвят. След като добавихме мастилото към разтвора с праха за пране, виждаме, че цвета му се промени в черен. И сега тук, и тук имаме същият ефект. Взимам първо този. Да видим. Памучната подложка се е отцветила в черно. И втората, и тя също. Нека да ви припомня, че едната от тях бяхме накиснали в разтвора с прах за пране, а другата в разтвора с течния препарат дичо. И двете се отцветиха в черно. Сменям водата. Слагам обратно двете подложки в стъклените съдове. И бъркам за малко. Взимам отново двете подложки. Сменям водата още веднъж. И пак връщам подложките в стъклените съдове. Продължавам да бъркам. Моля, обърнете внимание. Този плат е все още черен. Докато този тук е вече бял. Изплаквам ги за последен път. Какъв е резултатът? Тук бельото ни, което изпрахме с прах за пране, е все още черно. Това черно отцветяване вероятно никога няма да се изпере. А тук е бельото ни изпрано с течния препарат дичо. То възвърна първоначалния си бял цвят. Резултатите от изпраното в течния препарат дичо бельо и това в праха за пране са напълно различни. С този експеримент ви показах високата ефективност на течният препарат за пране на бельо дичо. И в допълнение, течният препарат е оставил прекрасен аромат върху плата. И сега, накрая, ще ви представим мултифункционалния концентриран препарат дичо. Можем да го използваме за почистване на плочки, санитарни принадлежности, плодове, стъклени повърхности. Неговото приложение е изключително широко. Като цяло, той е подходящ за почистване на всякакъв вид твърди повърхности, които се намират в дома ни. Нека сега да проверим почистващите свойства на този течен препарат. Взимам едно огледало и с червило начертавам кръст върху него. Напръсквам го с концентрирания препарат дичо, така че може червилото да се разтвори.
Сега махам хартията. Вижте, кръста, който направих с червилото тук, вече го няма. Това показва какви отлични свойства има течният препарат Дичо при отстраняване на мазнините.